Акцията се инициира във връзка с необходимостта от осъществяването на последващ контрол на издадените разрешения за извършване на таксиметров превоз на пътници на територията на община Враца. Кметът Калин Каменов заяви, че е поел ангажимент да окаже съдействие за организирането на съвместните проверки. Градоначалникът поясни, че те ще се осъществяват целогодишно. Вече сме подготвили работен график с колегите, който нарочно няма да обявя, за да не предупреждаваме кога ще бъдат проверките, но такива ще бъдат проведени няколко през годината, така че да може да се установи кои таксиметрови шофьори са си платили данъка, кои са коректни, кои са некоректни особено, тъй като смятам, че това е справедливо по отношение на коректните, легалните таксите и таксиметрови превозвачи и също така по отношение на нелегалните превозвачи на граждани и на пътници от малките населени места, от кварталите, които осъществяват нерегламентирана транспортна дейност, така че да може да бъде вкаран регламент и в този аспект в нашия град, тъй като има и такива, които осъществяват нелегална транспортна дейност. И аз смятам, че трябва да разберат, че това не трябва да се случва за сметка на легалните превозвачи, които инвестират в своите автомобили, плащат си данъците и към тях най-вече имаме този ангажимент. Каменов коментира и появилата се в медийното пространство информация, че на стоянките на такситата ще бъдат поставени химически туалетни и пейки. С химически туалетни няма проблем, тъй като ние имаме сключен договор с фирма за доставка на химически туалетни. Аз самия съм заявил, че при проявено желание такива могат да бъдат доставени, ако разбира се, преди това с отдел екология се обособи и място за това. А колкото до пейките, смятам, че по-скоро първо трябва да поправим стоянките, на които са такситата и тогава да мислим за пейки. Миналата година знаете, че на кръговото кръстовище на Благоев едната стоянка, където стояха таксите, цялата улица беше преасфалтирана и е вече в нормален вид. Тази година предстои още една такава да бъде завършена и направена, така че да създадем все пак комфорт и за таксиметровите шофьори и за тези граждани, които използват таксита в нашия град. От общинска администрация уточниха, че проверките на трите контролни органа ще започнат скоро.